Както вече видяхте в предишните модули, изкуственият интелект е мощен инструмент, който може да подобри много ежедневни задачи. Сега нека разгледаме как изкуственият интелект изглежда на практика, чрез конкретни ситуации от реалния живот. За да улесним това, ще разгледаме 5 ежедневни сценария, в които инструментите за изкуствен интелект могат да бъдат особено полезни. Използване на гласови асистенти като Google Assistant или Siri, управление на личните финанси, четене или слушане на подбрани новини, търсене на рецепти или планиране на хранене и персонализиране на изкуствения интелект, за да подпомага ученето ви. Гласовите асистенти като Siri, Alexa или Google Assistant могат да ви помогнат да изпълните малки задачи, без да докосвате телефона си. Можете да им поискате да зададат напомняния, да проверят времето, да потърсят информация или да се обадят на контакт. Просто кажете ключовата дума, например «Hey Siri» или «Alexa» и говорете естествено. Тези асистенти не винаги разбират сложни въпроси, но са много надежни за прости задачи, които не изискват използване на ръце, като «Задай напомняне за срещата ми утре», «Обади се на дъщеря ми» или «Какъв е най-бързият начин да стигна до аптеката?» Те действат като малък, надежден помощник, който е на разположение по всяко време. AI може да подпомага ежедневните ви финансови дейности по прост и сигурен начин. Много банкови приложения вече използват AI, за да категоризират разходите ви, да показват вашите разходни навици или да ви предупреждават, когато се случи нещо необичайно, например, плащане, което не изглежда правилно, или влизане в профила ви от неочаквано място. Чатботове като ChatGPT или Gemini също могат да ви помогнат, не като управляват парите ви, а като ви помагат да разберете и организирате финансовата информация. Можете да помолите AI да ви обясни основни понятия на прост език, например, какво е индексен фонд. Можете също да създадете малки, хипотетични планове, като например бюджет за кратка почивка, само за да получите по-ясна представа за разходите. Ако получите писмо от застрахователната си компания или сметка за комунални услуги, която е трудна за разбиране, можете да помолите изкуствения интелект да обобщи ключовите точки на прост език. Той може също да очертае предимствата и недостатъците на финансовите опции, като ипотеки с фиксирана лихва, за да знаете какви въпроси да зададете на истински експерт. А ако планирате покупка, AI може да ви помогне да сравните продуктите по характеристики или ефективност, стига да проверите 2 пъти крайната цена на уебсайта на търговеца. Използвана по този начин, AI не замества финансовите съвети, но ви помага да усвоите информацията по-бързо, за да можете да вземете решения с по-голяма увереност. Ако ви е трудно да следите новини в много уебсайтове, изкуственият интелект може да ви помогне. Инструменти като Google News, Apple News или Microsoft Start използват изкуствен интелект, за да събират най-релевантните новини въз основа на вашите интереси. Можете също да слушате, вместо да четете. Много платформи включват функции за преобразуване на текст в реч, които четат статиите на глас, което може да е полезно, когато сте заети или предпочитате аудио. Освен това, ако намерите дълъг статия онлайн и ви трябват само основните изводи, можете да копирате текста или линка и да го поставите директно в общ чатбот като Gemini или ChatGPT. След това можете да попитате: обобщете тази статия в 5 точки. Това спестява много време. Тези системи не са съвършени и може да пропуснат някои гледни точки, но спестяват време, като филтрират шума и подбират истории, които съответстват на това, което е важно за вас. Когато филтрирате новини, винаги е важно да проверявате източника. Запитайте се, надежна ли е тази новина? Вие все пак запазвате контрол, като избирате кои теми искате да виждате повече или по-малко. Изкуственият интелект може да помогне и в кухнята. Приложения като ChatGPT, Gemini или платформи за готвене с градени асистенти могат да предлагат рецепти въз основа на това, което вече имате у дома. Можете просто да напишете или кажете нещо като «Имам джица,
домати и ориз, какво мога да приготвя? Изкуственият интелект може да предложи идеи, да добави по-здравословни опции или да коригира рецепти за алергии или хранителни предпочитания. Освен това, инструментите с изкуствен интелект могат лесно да коригират размера на порциите, например, да преобразуват рецепта за 8 души на двама или да превключват метричните мерни единици в имперски, спестявайки ви време за изчисления. И тъй като ръцете ви често са заети в кухнята, можете да използвате функцията за гласово въвеждане, за да диктувате съставки или да помолите изкуствения интелект да прочете следващата стъпка на глас, докато готвите. Това прави планирането на храненето по-бързо и помага за намаляване на разхищението на храна, като се използва това, което вече имате. Създаването на ваш собствен спътник с изкуствен интелект не е просто игра или хоби. Това е невероятно мощен начин да персонализирате технологията и да я превърнете в личен учител, винаги на разположение. Вместо просто да питате за времето, можете да използвате концепцията за персона, за да дадете на изкуствения интелект конкретна роля. Можете да го превърнете в учител по история, инструктор по градинарство или, например, преподавател по езици. Изучаването на нов език става лесно и персонализирано за вас. Можете да дадете на чатбота подкана като «Дръж се като много търпелив учител по испански». Говори бавно и ми дай основни упражнения за разговор. Можете дори да изберете личността. Ако не харесвате прекалено формален преподавател, можете да изберете «Бъди весел приятел по кореспонденция», който любезно поправя немския ми. Изкуственият интелект не се уморява, не ви съди и се адаптира към темпото ви на учене. Можете да практикувате разговор по всяко време на деня или нощта, веднага да поискате граматически обяснения или да правите бързи тестове за речник, всичко това по начин, който ви кара да се чувствате най-комфортно.